И сега сме при край. Трябва да се вързват и двете пътеки. Това беше малце тежък дел за работа. А веќе тук е завършният дел, кој што веќе ви е познат и кој што е предходно завършен. Тука са пътеките кои што одат до местото дека што са справат. Оп. Значи, останано е само още 2 метра и пътеката е комплетно повързана. Сигурно ќе трябват некъде неколко минути и да завършме с най-тежкият дел от приказната наречена велосипедска пътека. Маунтен байк пътека или не знам каква пътека, в всеки случай работата е веќе при край. Готово. Главният инициатор на приказката Евгения Велоград. Готово е. Да, ливо е най-тежкият дел и най-захтевният дел. После другото механизация више не трябва. Трябва ли малко? Всеки ти завършва вода дел от приказка, знаеш, че все е завършено тук. Те как? Да. Во мора да се изравне тук. Ќе бидат точка тук се паркират, разбереш? Да, мора да биде изравнено. Некој беше многу кал, сега ќе биде добро. Да, веќе е стврдено. Ами тоа дождови беа, не беше за фраканци. Готово. Веќе спојани са почетокот и крајот на пътеката, која ще е в дължина от около 4 км.